Здравейте хора, аз съм Йонката БГ и това е нов епизод на... т.е. нова поредица, цяло нова поредица на Майнкрафт оцеляване. Първо да видим какво са ни подготвили тук. Една печка, може да я използвам. Чакай. Дори наред си е. Тук няма пусната лава. Само дано няма да има. Там е най-мизерното нещо на света. Как може това да ми дадат? Поне голдът ще ми трябва. Така, трябва ни малко дървце. Така. Ще оберем всичкото дърво, което можем. Така. Мисля сега. Отиваме тук. Така. Сега ще сложим един тейбъл. Ще направим една хубава кирка и една лоша, не кой знае колко хубава брадва. С тази брадва сега ще си набавяме такова. Доста бързо. Или по-точно по-бързо от обикновено. Както казвам, искам да ви кажа, че тук са мои приятели. Кажете здрасти. Здрасти. Казва се Даяни Анжел, те са мои приятели. Те ще гледат как се прави клип. В тази нова поредица се очаква да бъде по-дълга от обикновена. И ще правим доста интересни неща. Така, искам в коментарите да питате, да ми казвате какво ще правим през епизодите и аз ще правя това, което правите. Само не дейте да казвате да ходим в някакви места, ето има спаунери и така нататък. Само ако ни се случи да намерим такъв, а не да ги търсим, защото на мен не ми е много интересно копаенето. Сега ще се направим собствена къща там близо до селото. И както казвам, ще набавяме колкото се може повече дърво, защото не сме много добре за начало. Така, 21. Един стак и 3 стака, мисля. Там. Един стак време дървци. Колкото да ни стигне, за да се направим една хубава къща от дърво. А по-напред първо ще намерим близко, там е много пространство, ще има и ще използваме него. И няма от първи епизод, не съм много сигурен дали ще намерим зона. Опа, веднага ми се намерихме, но така, за по-сигурно, че ми е малко страшно на ръбовете да ходя и ми е гадно. Не. За малко да направя толкова голяма грешка, че си нямате на представа, ще да освобода водата и това ще да доведе до фатални работи. Тихо е. Така, можете да говорите, да питате неща, как се правят и така. Но бъдете малко тихи, за да ме чуват в клипа. В този клип явно ще започнем първа част от строежа на нашата хубава, приятна къща. За начало имаме стаки нещо, мисля. Така, мисля, сега вземаме това. Мисля първо да убиеме тази овца преди да е избягала.
някакъв кон. Окей. Ще направим на нищо, ще опулим едно хубаво. What? Аз? Как така толкова бързо я убих, бе? И що няма други овце? Че гадна работа. Изглежда първа нощ сме без нищо. Ще ни трябва и още работи, т.е. още дърво за факли и така нататък. Дървото винаги е много важно и за начало и за напред. Искам да направим една луксозна къща. Може би няма отведнъж да я направим. Ще бъде за малко. Доста яко изглежда. Ще ми се изглежда. Един стак ще ни стигне. Ако може и повече ще се бъде. Ще вземе веднъж. Ще направим така. Ще сложим тейбъл. Но какъв е тейбъла? Аз там ли го оставих, бе? Що го оставих там? Скоро мисля да завършваме клипа. Така, правим една брадвичка. Така. Един стак ще ни остави. Така. Малко ми лагва напоследък с работите. Всеки клип ще има време за всичко. Не се тревожете. Знаете, всеки епизод ще правим колкото мога повече неща. Зависи какво ми казва да направя. Един стак Айде сега. Много ми писваме това нещо. Картофли взе. Сега ще наберем малко пшеница за храничка. Съберем 12, може би за емералд. И ще засяваме и така нататък. Ще си правим градинки и с работи. Искам да се получим много хубава къща. Може би ще я направим толкова голяма, че да става и за животни да вкарам вътре. Ама това е твърде голямо, може би. Дори за мене, човека, който обича голямото. Голямото и малкото си е достатъчно. Колкото малко бъдете, да знаете, че винаги ще стигне. Аз мисля, че веднага трябва да започвам да правя къща. Или легло. Или факли, да кажа. Ще живеем за сега ето с тази къща. Ме е страх от зомбайлми. То някакво да ме страх. Зомбайлмите доста трудно ще се качат тук. Мисля, тук да оставим първото парче. Вълна. Не, така по-лесно ще се кача. Даже много лесно ще се кача. Айде, така. В библиотеката ще спиме. И мисля, къде да взема вълна? Мисля, че най-напред ще... Забравих да си взема печка. Тук поне ще успеем да наберем материал. Като ни е време на къща, ще разрушаваме доста, за да набавяме материал. За да можем, сещате се, за къщата. Ще ни трябва и камък и така нататък. Така. Че не ми харесва. Ето така. Ето така. Няма да влизат вече. Ето както чухте човека,
Той казва, ще влизат, ама няма да влезат. Аз взимам това. Ще направите от тук. Една печка хубава. Но ми е жал за целените. Ще сложим това. Мисля това да е за този епизод. Другия ще продължиме и чао!